Здравейте, скъпи приятели от Патреон, аз съм Янсен Ван дер Штрудел и сега ще ви разкажа за поредното геройство на негодника и бандит Ицето Ботев, незнайно защо почитан от българите за национални херой. Не знам защо го почитат като герой, мен това не ми е ясно. През 1848 година един друг бандит Раковски ограбва богат румънец. Гепва му торба с жълтици и я дава на в кръчмата. Диктува едно писмо, рекетьорско писмо. Ицето и неговата банда и той кори пъклен план. Не е този Киро, а този Киро със сигурност не е, както и този Киро. Исто се провиква, сигурно го чува половин Румъния, кръчмата, българче. И като научава мястото, където трябва да... И лежи месеци и половина в Зандана, обаче не казва нищо, протестира, железен. Другите се скриват. След месеци и половина, внезапно, румънската полиция прави засада. Отива слугата, тъпия слуга от кръчмата, чу не дочу, и ония го гепват, бой, колко може и още бой. Като борма. И оная, умира за свободата на България. Влиза с кама и пистолет, револвер в къща. Направих едно научно откритие. Сериозно ли, бейце? Какво е то? Разбрах, че... И бяга през глава. Ето